Здравейте, приятелчета! Имам iPhone 14 Pro от а, малко повече от седмица, всъщност почти две седмици и реших, че е време да направя едно видео ревю на това, какво да очаквате, какво да не очаквате, какво ще получите, какво ми харесва и какво. Не чак толкова в този най-нов, най-модерен, най-лъскав модел на Apple iPhone 14 Pro. Предвид, че намирането на е 14 Pro в магазините и в търговската мрежа все още е доста сложно, необходимо е поръчка, заявка, след това изчакване определен срок, който понякога се спазва, понякога не толкова, за да го получите в крайна сметка. Та предвид това реших, че това видео, такова ревю след две седмици използване на 14 Pro, ще ви даде още една перспектива, още една гледна точка към това, какво представлява този модел и какво да очаквате от него. Най-вече спрямо модела, с който разполагате в момента, доколко необходима би била такава смяна, такъв апгрейд на първо място, още в началото, понеже за добро или за лошо нямам още един iPhone 14 Pro, с който да снимам това видео, го снимам с предишния си телефон iPhone 11. Така че видеото, което виждате е снимано с iPhone 11 и сравненията, които предстои да правя в това видео между 14 Pro и други модели са базирани и ще бъдат базирани главно на iPhone 11, за да бъдат сравнения от първа ръка. Ако имате 12 Pro или iPhone 13 Pro, upgrade към 14 Pro, прямо това, което съм прочел, което съм гледал, което съм коментирал Из с други потребители, не би бил кой знае колко належащ, кой знае колко задължителен. Ако обаче имате iPhone 11, както бях аз, upgrade към 14 Pro определено си струва, определено ще получите много повече добавена стойност и ще усетите този значителен скок нагоре по веригата продукти на Apple. Това тук е iPhone 14 Pro в лилаво, но най-важното е, че това е 128 гигабайтовата версия. Тоест, моделът на 14 Pro с най-малката памет. 14 Pro започва да се предлага от 128 гигабайта и нагоре до 1 терабайт. Чистата iPhone 14 започва от 64 гигабайта. Сега, разбира се, всичко много зависи от това за какво и по какъв начин използвате своя мобилен телефон. Същото нещо по принцип е и за таблетите. Ако сте гледали ревюта, например, за най-новият модел Apple iPad Air 5, там също повечето ютубъри, инфуенсъри, богове на ябълковите устройства ви казват, че 64 гигабайтов вариант на iPad Air 5 не си заслужава, по-добре да си купите по-голяма памет, а оттам случайно вече им хрумва, че всъщност е по-изгодно за вас да си купите направо iPad Pro. Защото няколко стотачки, къде ли не сте ги дали? Не съм съгласен с това. Моят iPad е 64 GB и ми върши страхотна работа, но разбира се за необходимостта, за приложенията, които използвам на него, за бразване, за гледане на филми, за стриминг услуги и така нататък, включително и за видеообработка. 64 GB за iPad Air 5 128 GB за iPhone според мен също са напълно достатъчно. Отново. Предвид, че снимам всичките си видеа за YouTube, например, с мобилния си телефон, 11-ката също е 128 гигабайта, нямам абсолютно никакъв проблем. Имам многобройни снимки, клипове, имам много приложения по няколко гигабайта, нямам игри от по няколко гигабайта, но а, имам доста свободна памет, няколко десетки гигабайта все още. Така че, имате предвид това нещо, не е задължително да си купувате огромната памет, освен ако наистина не ви се налага, можете да изпестите няколко стотачки. Започваме с кое? С динамичния остров. Това е Dynamic Island и е най-видимата промяна в дизайна на iPhone 14 Pro. Изглежда именно по този начин със сигурност сте го виждали. Тук вече се намира предната камера на телефона. Сега зависимост от осветлението ще видите и прорезите. Ето е предната камера тук. А заедно с нея тук се намират и предните сензори на този модел. Много интересно, много красиво, много страхотно, може да кажете вие. Тоест, този познатият ни ноч тук отгоре от моделите на iPhone от HX, uh, от 10 насам, вече е под формата на този динамичен остров, ето тук отгоре. Изтегляне малко по-надолу и вече изглежда именно така. Разбира се, с този динамичен остров Apple опитват да превърнат дефекта в ефект, както се казва, и преплитат uh, този динамичен остров с uh, някои софтуерни функционалности, известия, понякога и възможност за бързо прехвърляне между приложения и бърза информация. Например, ако си пуснете таймер, той изглежда по този начин. Ако си пуснете музика от Spotify или друга стриминг платформа, с задържане тук, може да си прехвърляте между песните, да слагате на паузи, да продължавате и така нататък. Така че, докато скролвате между различни приложения, можете и по този начин да управлявате различни функционалности, които вашия телефон ви дава. Хубаво, но има някои неприятни бъгове, неприятни проблеми, които са свързани с динамичния остров. Едно от тези неща е използването на full screen, пускането на клипове на цял екран, например, включително от YouTube. Сега, в сравнение с ноча, който ви показах на предходните модели, може би динамичният остров е малко по-агресивен, навлизайки в личното ви пространство, защото се появява в по-навътре вътрешността на самата картина, която гледате. Това е едно друго видео от моя канал. Разбира се, тук вече можете да зумвате така, че картината да изпълни целия екран, но а, иконката горе вече няма, която ви подсказва да направите това. Тя да го направите с два пръста и виждате, че динамичният остров тук изглежда по този начин и малко или много се вижда значително от видеото, което гледате. Другото нещо, свързано с този динамичен остров, е, например, използването на приложението Waze за навигация. Ако поставяте телефона си по този начин във вашия автомобил, динамичният остров с лекота може да скрие ограничението на скоростта тук в ляво. Разбира се, това може лесно да се излекува с завъртане на телефона, но тук тънката част, не буквално, са камерите, които са доста издадени напред, доста визуално вече стърчат. И тук идва спецификата по какъв начин закрепвате телефона си в вашия автомобил и дали можете да го закрепите така, че динамичният остров да не пречи на потребителския интерфейс. Разбира се, един друг проблем, който не може да бъде решен с завъртане на телефона, е използването на стриминг платформа за слушане на музика. Тук, ако го завъртите пък, ще ви се скрие бутончето за използване на Spotify, например. Тук е, но трябва малко тънко, за да го оцелите. И сега, дори да отворите Spotify, има проблем с интерфейса, т.е. не можете на практика да го използвате, защото като плъзнете надолу, за да видите следващи песни, ако успеете да оцелите бутона тук, цялото това нещо се скрива. Разбира се, това най-вероятно е проблем на самия Waze и очакваме с нетърпение апдейт на версията, за да бъде отразен този нов хардуерен детайл на 14 Pro, именно динамичният остров. Но, така или иначе, това е нещо, което се забелязва и в едната и в другата посока може да ви създаде затруднения, в зависимост от това как използвате телефона си и как го поставяте. Продължаваме сега с камерата. Има два вида потребители на камерата на мобилни телефончета. Едните от тях са тези, които просто искат да включат камерата, да направят снимка и всичко да е готово да я получат максимално добре изглеждаща, директна за споделяне. Това ми напомня на малкия вариант на дигиталните фотоапарати от преди няколко години в близкото минало, Point and Shoot, насочваш и стреляш или насочваш и снимаш и общо взето си готов. Другата група потребители на камерите на мобилни телефони, след които съм и аз, са тези, които предпочитаме да си направим снимката спокойно и след това с а, време в ръце и с а, телефона, разбира се, и с желанието да направим снимката така, че тя да изглежда максимално близо от това, което искаме да представим, до посланието, което искаме да предадем. Обработка на самата снимка е стъпката, която тази група потребители се наслаждават да правят върху своите творения. Новата възможност най-накрая вече да можете да правите 48 мегапикселови снимки с вашия телефон. Един значителен, драстичен апгрейд от а, стандартната 12 мегапикселова задна основна камера. Тази иновация вече е тук. С 14 Pro можете да правите такива снимки с резолюция 48 мегапиксела. Тези снимки се активират от тук, от менюто, това е Roll режимът, познат на фотографите Apple, го наричат Apple Pro RAW. той се включва а, и изключва, разбира се, от а, менюто. За да направите 48 мегапикселова снимка ви е необходимо и определено пространство, говорихме за паметта в началото, 48 мегапикселова снимка в а, формат RAW заема 75 мегабайта грубо. По-малкият вариант, 12 мегапикселова, се равнява на 25 мегабайта. Важният момент тук е, че когато направите такава снимка във формат RAW, след това ще се наложи най-вероятно да си я обработвате, така че да изглежда максимално добре. RAW режимът, в сравнение с JPEG, стандартният формат за споделяне на изображения, съдържа много повече информация в самия кадър, за това и като мегабайт е толкова по-голям но изисква обработка или поне конвертиране. Тоест, дори да сте непокисти, да нямате никакво намерение да си обработвате 48 мегапикселовата снимка в формат RAW, трябва поне да я конвертирате в JPEG. Това може да го направите, например, с Adobe Lightroom приложението, което аз използвам. Разбира се, там и да правите най-различни стилове и видове обработка или с някое друго приложение, което намерите, което си харесате. Като слабост тук определен че не са създали а, стоково, вградено приложение за лесно конвертиране от Про Roll режима, както Apple го наричат, към JPEG за по-лесно качване, споделяне, разпращане и така нататък. Но Apple са си Apple. Още нещо яко и любопитно тук вече е свързано с портретния режим. Портретния режим вече може да се използва и с допълнително приближение, например двукратно или дори трикратно, нещо, което на предишните модели липсваше. Тоест, сега вече портретния режим стига да се активира успешно, може да се използва и използвайки оптичното приближение. Още нещо свързано с камерата и оптичното приближение тук, което наистина е много яко, е, че вече имаме трикратно оптично приближение. Тоест, когато приближите нещо до 3 пъти или пък го удалечите до минус, до 0,5, всъщност приближението е оптично, не е дигитално, тоест изображението не се разтяга дигитално, което води много често до Развадане е драстичен спад в качеството. А това е механично движение на самата камера, на самите лещи по такъв начин, че качеството на снимката да не се развали. Вие да можете да приближите до 3 пъти това, което искате да снимате, което наистина е вау. Продължаваме с кинематографичния или кинематичния режим който разбира се, ако имате по-модерен модел на Apple 12, 13 и така нататък, не е нещо непознато за вас, но за мен след апгрейд от 11, наистина е нещо, което е много добре дошло, много полезно и необходимо, особено при снимането на клипове. Това си го представете като портретен режим за снимане на видео, както за задната, така и за предната камера, което е супер удобно и наистина работи добре. Може да фокусирате на различни обекти в случая или на телефона, или на мен, както и да преминавате между тях. Сега, преминавам към дисплея и нещо друго, което искам да коментирам за него. Това в дясно е 14 Pro, разбира се, това в ляво е X. И двата модела са с OLED дисплей, какъвто виждаме от iPhone 10 или X насам в мисля, че всички по-нови съвремени модели, с изключение на iPhone 11. Тоест, това не е нещо ново за вас, ако сте имали по-новичък модел, но ако идвате от 11, както мен, ще забележите разликата. OLED дисплеите използват панел, при който всеки пиксел общо взето се осветява сам за себе си. За разлика от LCD или LED дисплеите, където целият дисплей трябва да бъде осветен, включително и черното. Тоест тук черното на практика, няма да го видите може би така, но черното на практика са изключени пиксели, пиксели, които не светят. На тъмно това дава доста приятно усещане, доста по-значителна дълбочина на картината и наистина а, има разлика. Преди 11-ката използвах именно iPhone 10. И ми от неизвестно време да свикна с липсата на OLED дисплей и тази дълбочина на картината. Сега с 14 Pro се връщам отново към OLED дисплеите и наистина има разлика. Следващата страхотна иновация в дисплея на 14 Pro е максималната яркост от 2000 нит. Това е мерната единица за яркост. Тук има една напълно случайна снимка на Лимони. И двата телефона са на максимална яркост и виждате как изглежда тази снимка. Много по-ярка е тук. Представете си го това в сравнение с iPhone 11, например, който има максимална яркост от 650 нита. но сега го сравних с същия тип дисплей OLED, който виждаме при iPhone 10, именно. Който беше допреди малко тук в Лаво. Какво значение има това? Представете си, че сте на плажа и някой ви пише какво искате да ви донесе от бара. Слънцето ярко и директно свети над вас, вие не виждате абсолютно нищо и затова не получавате нищо от бара. Особено пък при опасността от прегряване, iPhone има тенденцията да намалява още повече яркостта и още повече да не виждате нищо, когато слънцето грее директно над вас. Е, с iPhone 14 Pro изглежда, надявам се, преди да разберем лятото, че този проблем е решен. Още нещо, което забелязах, докато провеждате разговор с някого на високо говорител, например, и правите нещо друго на телефона си, без значение какво, телефонато се заемо се затопля, загрява се. Това е малко Озадачаващо още повече предвид, че дисплеят е OLED технология, която вече обсъдихме, която консумира по-малко енергия, т.е. би трябвало да води до по-малко затопляне. В сравнение с iPhone 11, осезаймо има разлика в загряването по време на използване на телефона, по време на телефонно обаждане. И последната иновация, свързана с екрана, дисплея на 14 Pro, която искам да коментирам сега тук с вас, е always on функционалността, т.е. по всяко време на дисплея. Да ви се показва информацията. Дори и в състояние на заключен телефон, разбира се. Изглежда, ето така. Сега телефонът ми е заключен и дисплеят изглежда така. Разбира се, като искате да го отключите, яркостта се увеличава. И. А... Обзето, това е разликата. Сега. И тук, както и като ви разказвах за камерата, потребителите са разделени на два лагера. Единият нямаше търпение да получим тази функционалност на някои от моделите на iPhone и умират от кеф и от удоволствие, че най-накрая има Always On функционалност на модел на iPhone. Другият лагер, сред който съм и аз обаче, веднага първата ми работа беше да изключа това нещо. Защо? Заради липсата на гъвкавост. Нямате избор какво да се показва на дисплея ви, когато телефонът е заключен. Изборът тук е всичко или нищо. Тоест, всичко, което Apple решат, че трябва да се показва, включително час, дата и всички тези уиджети, които са наредени отдолу, включително фона ви в цвят, ще се показва. Така че а, за 5 до 10% консумация на батерия над това, което така или е да иначе телефонът консумира, аз в момента поне не виждам добавена стойност, достатъчно полза за това да има OSON функционалността включена на моя телефон, но всеки прави своя избор, може пък за вас да е полезна. Дисплеят е 120 Hz. Тук е много трудно да се обясни каква е разликата, но. Общо взето картината е много по-гладка, честотата на опресняване 120 Hz в сравнение с стандартните 60 Всичко се случва много по-гладко и много по-приятно за окото. Разбира се, ако не сте използвали такъв дисплей или не го сравнявате с нещо конкретно, е трудно да ви се обясни каква е разликата, но определено е приятно изживяване. Минаваме сега на звука. Той е, разбира се, кристален, ясен отговорителите на iPhone 14 Pro. Сравнявам съм го с звука от 13 Pro и бих казал, че е напълно идентичен. Може би не съм сигурен. Въпрос на данни и на измервания, може би. Може би 14 Pro PE свири една идея по-силно и по-ясно от 13 Pro, но това са мои базови наблюдения, които не съм сигурен дали наистина са така. Така или иначе, звукът на Apple продуктите като цяло, в частно сега говорим за 14 Pro, винаги е бил на много, много високо ниво. Този модел не е изключение. Минаваме сега към размера и теглото на модела iPhone 14 Pro може би е една идея по-тежък от а, оптималното, от това, което би било най-страхотно за него. Така или иначе, той е в компактна форма, в компактен размер, съвсем спокойно се държи в а, ръка. Моята дуан определено не е от най-големите, не е от малките, разбира се. А, в сравнение, например, с модели на Android, флагмани, Flag флагшипи на Android, там надпреварата е за кой ще направи по-голям телефон и по-успешна кръстоска между телефони и таблет действителен фаблет. Този телефон е компактен, но пак казвам, може би малко по-тежък, отколкото би трябвало да бъде. Следваща тема, батерията. Сега, батерията винаги е била сред най-критичните и най-важните теми за всеки потребител на Apple устройство. Било то часовник, било то а, телефон, било то таблет или каквото и да е. За това, разбира се, навсякъде се казва, че зависи за какво използвате своето устройство, за да прецените дали живота на батерията ще ви устройва. Това бих казал ясно, но ще ви дам пример от живия живот, пример от първа ръка, сравнение с това как аз използвах iPhone 11, предишния ми телефон и настоящия 14 Pro, за да си направите сметката. 11-ката я зареждах, когато тръгвам да си лягам. И зарядът на батерията обикновено беше между 5 и 15% в този момент. Зависи колко натоварен е бил денят. Но много, много интензивно използвам аз телефона си за най-различни приложения и нужди. Сега, вече като имам iPhone 14 Pro от почти две седмици, наблюденията ми за зареждането и батерията са следните, малко по-ескристализирани са вече. Лягам си горе-долу по същото време. Разбира се, няма промяна там, но заряда на батерията на 14 Pro е между 20 или 25 до 30%. Тоест, .е. поне едни 10-15% повече. Разбира се, при абсолютно същото използване, като интензивност, като натовареност, като приложение на телефона. Така че, например, ако не си лягам, аз съм някъде навън, ще имам достатъчно заряд от. 25-30% на телефона си, за да мога да го използвам още, да мога да си извикам такси, например, или каквото и да било. Което с iPhone 11 би било малко рисковано, би било малко на ръба. На всичкото отгоре iPhone 11 е със сменена веднъж батерия в Creative Center, след която нямаше осезаема разлика, но и преди това живота на батерията си беше такъв, зареждане всяка нощ. Така че видимо има разлика, има подобрение. Батерията на 14 Pro, а, казах ви вече как се държи тя. Нещо, което винаги казвам, когато коментирам живота на батерията, батерията е консуматив. Батерията и телефона трябва да служат на нас, а не ние на тях. Така че, използвайте телефона си, колкото се налага, както искате и както ви доставя удоволствие. Не се замислите за това как го зареждате, кога го зареждате, колко го зареждате, какъв е живота на батерията там вътре, тази мистична цифра от менюто стига да не падне под определена граница, която вече ви създава проблеми. Батерията е консуматив, който се заменя, който се използва регулярно, нещо като маслото на колата. Просто използвайте телефона си и се наслаждавайте. Затова сте дали все пак толкова пари за iPhone. И накрая последна тема, процесорът. За първи път от поколенията на iPhone на сам 14 Pro, т.е. Pro вариантът на определена серия, е с различен процесор. Тук процесорът е по-нов, по-напреднал, по-мощен от класическата 14-ка част от същата серия. Тоест, ако купите 14, сега получавате по-стар модел процесор в своя телефон, отколкото ако си купите 14 Pro, който също е част от същата серия. Това е интересно, любопитно, хардуерно решение на Apple и определено си струва да го отбележа тук. И така, доста детайлно, подробно интересно, цветно и гледаемо ревю, надявам се, се получи, надявам се ви е било от полза. Все още продължавам да разлучавам iPhone 14 Pro, почти едно време, с това Apple пуснаха и новата си iOS 16, която продължава да пускат нови версии и апдейти за нея, където също има интересни и любопитни неща. Между другото вече може вашият iPhone да бъде на български, ако искате по някаква причина да направите това, сега ще видите препратка към видеото ми по тази тема и как да го направите. Така или иначе, интересни неща се случват на територията на Apple всички ние феновете на Apple ги разследваме, изследваме, използваме с нетърпение и с удоволствие. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако имате каквито и да било въпроси, давайте ги отдолу в коментарите. Ще се радвам да стане дискусия и ако мога да ви отговоря, ако пък не някой друг може да ви отговори. Харесайте видеото, цъкнете палеца нагоре, долу, в дясно се намира този бутон, абонирайте се за канала ми, също долу, в дясно се намира този бутон, кликнете и банката, за да получавате известия за следващи клипове, които качвам и ще продължавам да качвам. Благодаря ви още веднъж, надявам се видеото ви е харесало и най-вече ви е било полезно в избора дали Apple iPhone 14 Pro е правилният избор за вас. Чао, до следващия път!